И така, колеги, мълчание. Мълчанието, онова незабелязано, крехко състояние на присъствие, често остава като че ли в периферията на нашето внимание. В свят, залят от думи, от гласове, които се надвикват в социалните мрежи, в новинарските емисии, уличният шум, тишината сякаш се губи, изтласкана от потока на ежедневния ритъм. Но понякога именно в това, което не се изрича, се крие най-силното послание. Точно там, в отсъствието на думи, може да се разпознае най-дълбокото човешко присъствие. Мълчанието не е липса, то е пълнота. На пръв поглед и прочит може да звучи парадоксално да говорим за мълчание в изкуството. Нали, изкуството е създадено за да говори, за да изразява с цвят, звук, форма, движение. То е вик и шепот, емоция, уловена в мига. Но колкото по-дълбоко се вглеждаме в неговата същност, толкова по-силно долавяме, че някои от най-силните преживявания се раждат в пространството на тишината. Там, където думите отстъпват, зрителят започва да чува. В тези тихи кътчета на изкуството, зрителят не просто наблюдава, той присъства. Той прожектира себе си в творбата, населява я със своите чувства, мисли, страхове, утехи. Някъде между формата и отсъствието й, между светлините и сенките, той открива неподозирани дълбочини. Понякога просто стои в страни, без думи и преживява нещо свое. Нещо крехко, интимно и истинско. Нещо, което не се нуждае от обяснение. В този пренаситен свят, пълен с крещящи образи и безкрайни диалози, изкуството, което говори чрез мълчание, ни приканва да спрем, да се вслушаме, да почувстваме, да осмислим. Защото мълчанието не се налага, не обяснява, не спори. То просто е. И точно в това просто е се крие магията на истинското изживяване. И сега бих искал в днешната си импровизирана изложба да представя темата за мълчанието чрез страхотни творби в няколко избрани от мен контекста. И в началото бих искал да започна с автори и картини, които асоциирам с мълчанието като израз и символ на индивидуално лично изживяване. В смисъла и идеята, че понякога, а може би и много често, човек е мълчалив, тих и изживява нещо, размишлява, усеща. И какво е по-добро начало и подходящо начало от творба, която изобразява изгревът и настъпването на светлината в красива равнина. И така първата творба в моята изложба, посветена на мълчанието, е на Джорджия О'Кейф. Light Coming on the Plains, или Светлината идва в равнините. Често наричана майка на американския модернизъм, Джорджия О'Кейф е популярна със своите картини на натурални форми, особено цветя и пейзажи, обичайно свързани с местата и районите, в които е живяла. Картината Светлината идва в равнините е от сравнително ранния период. Рисува я, когато е на 30 години. И представлява почти абстрактен пейзаж, представляващ зората на равнините на Ню Мексико. Съществува в 3 вариации. Аз тук съм показал 2. Това е втората. Или 2 от 3-те. Съществува в 3 вариации, както казах, рисувани в една и съща година, 1917. Като всяка от тях улавя момента непосредствено преди изгрева. Прехода от тъмнина към светлина. Картината показва абсолютно мълчание и тишина. Няма фигури, дървета, сгради, живот. Само хоризонт и меки преходи в светлината. Липсата на физическо действие и шум провокират усещане за дълбока и вътрешна тишина. Но мълчанието тук не е пасивност, а активно съзерцание. Зрителят почти чува мълчанието на равнината. Пауза преди светът да се събуди. Цветовете са нежни, плавно преливащи, от тъмно синьо към розово и златисто. Визуално отражение на вътрешна тишина и покой.
Метафора на поемането на глътка въздух и дишането преди шумовете на деня. Зората е момент на преход между нощ и ден, сън и пробуждане. Точно в този момент мълчанието е най-дълбоко. Като че ли авторката Окиев ни приканва в този момент на преход да съзерцаваме без нужда да изричаме или обясняваме. Светлината, която се появява, е тиха, почти неуловима, но пълна със съдържание. Авторката съвсем умишлено използва минимум форми и детайли, само хоризонт и небе. Някак създава се усещане за празнота, но не и за липса, а по-скоро пространство за съзерцание, в което зрителят може да чуе самия себе си. Такава празнота е визуален еквивалент на пауза или тих момент в музиката. Моментът, в който мълчанието и отсъствието носи значение. Но повече за това ще споделя и малко по-късно в моята презентация. Можем да кажем, че Окиев не изобразява обекти, а състояние на духа. Светлината, която идва на тъмнината, е едновременно съвсем реален феномен, но и метафора на пробуждането, което започва в мълчание. Тук мълчанието не е просто отсъствие на звук, а пространство за присъствие. За истина, защо не за вътрешна трансформация? В картината няма разказ, няма действие, има просто битие. Мълчанието не е празнота, а пълнота. Понякога най-важните истини не се изричат, а се преживяват в тишина. Светлината идва без да вика. Светът се разгръща без да шуми и обяснява. А мълчанието, което няма нищо общо с отсъствие, се оказва най-дълбоката форма на присъствие. Говорейки за мълчание, съзерцание, емоционално изживяване, лично усещане, преживяване, няма как подобна изложба да не ми е без, познайте кой. Да, Марк Ротко и някои от неговите цветни полета. А всъщност реших да включа две картини на гениалния Ротко в презентацията си. Ще започна с едната, а по-късно ще ви покажа и другата, избрана от мен, когато дойде подходящият момент. И така, първата негова картина, която искам да споделя с вас, е озаглавена Orange and Yellow, оранжево и жълто. И от 1956 година, може би най-активният и наситен към произведение период на автора. Ако трябва да опиша или да направя някаква форма на сравнение с творбата на Окиев, предишната, бих използвал комбинации на думи, характерна според мен и за двете творби. И тя би била позитивно мълчание. Такова мълчание, такава тишина, които не са празни, а изпълнени със светлина, присъствие и емоция. Orange and Yellow на Ротко е абстрактна картина, изградена от типичните за художника големи цветни полета. В този случай полетата са в оранжеви, жълти и червени тонове. Границите между тях са разтворени, дишащи. Цветовете не се налагат, сякаш и самото време е спряло, за да даде път на мълчанието и тишината. Няма хоризонт, няма обект, няма сюжет. И въпреки това, или пък тъкмо заради това, тя говори с интензивна мекота. Това не е мълчание на празнотата, а мълчание, което грее. Цветовете не говорят, не викат. Те греят просто отвътре. Създават усещане за топлина, вътрешна радост, емоционална чистота и яснота. Мълчанието е много емоционално, лично, вътрешно и интимно. Момент на съзерцание, в който човек не мисли, не търси, а просто е там и присъства. Почти като мълчание при медитация. Тялото го няма, остава само светлина без звук. Тук мълчанието не затваря по никакъв начин, напротив, отваря. Ротко ни кара да гледаме навътре и да откриваме светлината, която е вече в нас, тлее и гори. Мълчанието в тази картина не е бягство от живота, а начин да се свържем с него и да го изживеем още по-дълбоко. Поканени сме да замълчим, да се спрем, да си отворим, да чуем не звука, а светлината.
Поканени сме да живеем искрено, чисто. Тази картина сякаш мълчи с топлина, създавайки пространство за вътрешно утешение, за мълчаливо щастие. Картината не рисува обекти, а състояние на духа. И в конкретния случай състояние на спокойствие, съгласие с себе си, присъствие в настоящето. В крайна сметка, картината не обяснява нищо. Тя просто е. И в това откриваме нежност, топлина и светлина, които говорят, в кавички, по-силно от думи. Мълчание, което не изолира, а лекува. Но мълчанието не е само статично и конкретно. Жълтите, оранжевите и червените полета на Ротко ни водят към позитивни емоции, към цветно и положително изживяване. А как бихме приели мълчанието, когато цветът изчезва? Границите се разтварят, дори и минималните оттенъци на разказ са напълно премахнати. Когато остане само мълчанието на чистата форма и на абсолютната празнота. Ами да, тук идва моментът на следващата картина от моята изложба. Живота ми съм виждал, може би, на живо почти всички картини. Нямам спомен колко много книги съм чел. Критика, рецензии. Не си спомням да съм чел по-подходящо определение на картините на човека. Колкото и да съм мъдосен. Винаги се мисля. Както казах, дойде време за следващата картина в моята изложба. Картината White on White или Бяло върху бяло на Казимир Малевич. Спокойно може да наредим тази картина до, както предполагам ще се съгласите, най-радикалните произведения в историята на модерното изкуство. На платното виждаме бял, леко наклонен квадрат върху почти същия бял фон. Формите се сливат, контрастът е едва доловим. Цветът изчезва, фигурата се разтваря. Разказът е тотално премахнат. Останалото е само мълчанието на чистата форма, на абсолютната празнота. Дали тази картина може да се приеме като кулминация на мълчанието, но не като липса, а като край на всички възможни изрази? Малевич изважда живописта от царството на видимото и я поставя в полето на идеята, на чистото съществуване, където вече няма какво да се каже, защото всичко просто е казано. Тук мълчанието е всичко. Единственото, което остава, е присъствие, тишина и чисто битие. Малевич отказва да говори с образи. Отстранява абсолютно всичко, което би могло да бъде разказано. И все пак тук не говорим за мълчание на отчаяние. По-скоро е светла, отворена, духовна тишина. Бялото не може да се определи като край, напротив, по-скоро е начало. Поле от възможности, пространство за чисто и ново съзнание. Това е и освобождаване от самия себе си. Авторът не се стреми към красота, а към чистота. Мълчанието тук е с идеята зрителят да остане, да бъде без форма в своето чисто съществуване. Мълчанието не е отсъствие на глас и индивидуалност, а дълбоко, светло присъствие, в което можеш да се изгубиш, но със същата вероятност можеш и да се намериш. Мълчание и празнота, в които да чуеш себе си, да се извисиш. Както вече видяхме с предишните картини, мълчанието в контекста на индивидуалността и личното преживяване може да бъде покой, начало и очакване в картината на Окиев. Може да бъде живот, енергия, жизненост, светлина, Ротко с Оля и Чантиело. Както и да е на или отвъд ръба на реалното и материалното, в случая на Малевич.
И какво по-очаквано от това, че мълчанието може да бъде визуален символ на затвореност, тъга, край. И както по-рано ви обещах, ще се върнем към Марк Ротко. И избрах втората творба на гения в моята изложба да бъде картина, сътворена малко преди неговата смърт през 1970 година. Това е картината Untitled, Black on Grey, черно върху сиво. И както виждате, това произведение е съвсем различно от предишната картина от автора, с ярки и живи цветове, което показах в моята изложба. Тук имаме мълчание без светлина. На пръв поглед елементарна композиция. Черен правоъгълник върху сив фон. Липсват нюанси, контраст, вибрации на цвета, което е абсолютно характерно за Ротко. Тук мълчанието тежи, като мълчание след последната дума, след последното питане, след емоцията. Тишина, в която няма повече какво да се случи. И ако в предишната картина на автора бяхме поканени да се потопим в светлина и във вътрешния си свят с много енергия, тук мълчанието се превръща в отказ. Черното не е просто цвят, а плътност, която не допуска проникване. Сивото не изпълнява ролята на фон, а на поле, в което черното заема цялото или голяма част от пространството. Тук можем да говорим за мълчанието като предел и край. Мълчание, защото каквото и да бъде казано, ще бъде вече излишно. А все пак тук мълчанието е свързано и с смирение. Зрителят остава сам. Няма утеха, но няма и осъждане. Има мълчание и тишина, в която остава единствено присъствие на отсъствието. Ако трябва да направя някакво обобщение на показаното и споделеното до тук, бих казал, че тези 4 картини показват, че мълчанието не е само липса на звук или сюжет. Света на индивидуалното преживяване и битие, то е състояние на ума и духа. В него можем да видим и намерим началото, жизнеността, края или нещо извън пределите на познанието. От зората до здрача, от зараждането и базовото до отвъдното и необяснимото, от светлината до сянката. Говорейки за светлина, мисля да ви провокирам, като споделя една картина на Моне. Импресия, изгрев. Разбира се, част от колегите, особено от моята група, вече знаят, че тази картина, включително нейното име, е една от знаковите картини, свързани с началото на импресионизма. А чували ли сте някъде или някой за бъвривите картини на импресионизма? А как ви се струва връзката с моята тема за мълчанието? Пообърках, няма. Но нека да влезем в детайлите. Моне рисува едно привидно обикновено утро на пристанището в Люавър, в Франция. Сивкаво небе, рехава мъгла, студена вода, оранжево слънце, лодки. Платното изглежда почти мълчаливо. Мълчанието, тишината, спокойствието на ранното утро. Няма сюжет, главни герои, жест. Като че ли всичко е в покой преди активния ден. И все пак, когато я гледаме, имаме усещането, че нещо се случва. Нещо започва. Момент на раждане, на поява, на светлина, на ден, на гледане. От една страна имаме мълчанието, което идва от мъглата, от тихата вода, от това, че морето сякаш живее и диша на бавни обороти. От друга страна обаче виждаме маските. Маските са. От друга страна обаче виждаме маските. Дребни, живи, динамични. Сякаш природата се опитва да каже нещо, но не с думи, а с светлина и с цвят. Слънцето в картината е топло петно върху студен фон. Виждате. Оранжево срещу сиво-синьо. То не заявява присъствието си с вик, а с прошепване. И това всъщност го прави толкова изразително. Отражението на слънцето във водата, бързите и неспокойни маски създават шум не със звук, а с визуална вибрация. Слънцето сякаш казва: тук съм, но не е нужно да крещя. То поглъща
не осветява, не дава яснота, а оставя всичко в мека несигурност. На заден фон се виждат кранове и градът. Веждат се символи на урбанизацията и индустриализацията. Усеща се, сякаш се чува шумът на градът в далечината. Изгревът, природата, градът, ежедневието. Все теми, които обсъждаме, за които си говорим и за които споделяме. И за разлика от голяма част от изкуството на Ренесанса, тази картина и голяма част от изкуството на импресионизма не проповядва, а разговаря без да натрапва мнение. Моне не ни казва как да мислим, не формулира универсални истини. То оставя картината да говори на повърхността, за да можем ние да замълчим отвътре. Това е една от най-силните характеристики на бъбривата картина от импресионизма. Чрез сетивна глъч и сетивен шум да ни върне към вътрешната тишина. И както в класическия смисъл на бъбренето, картината импресия изгрев ни говори тихо за мимолетност, кратък миг, за утро, за спокойствие. А сега бих искал да ви покажа и една картина, в която чрез мълчанието и усещането за него авторът изследва и така, много силно ни показва дълбините на човешката емоция и по-конкретно усещането за самота, загуба, объркване. Картината е на Едвард Мунк и се казва Меланхолия. Познат най-вече покрай своята изключително популярна картина The Scream, викът, като че ли никой не е успял да изобрази безпокойството на модерния живот по-добре от норвежец. Мунк е ярък представител на символизма. Движението, което акцентира върху емоциите, върху изобразяването на материалния свят през призмата на субективизма и емоциите. Дълбоко убеден, че хората са безсилни пред силата на любовта и смъртта, авторът често изобразява най-турбулентните емоции в своите картини, като безпокойство, страх, самота, отчаяние, ревност, желание. Тук в Меланхолия, в центъра на композицията стои мъж, приведен неподвижен, с глава отпусната върху ръката, поза, излъчваща крайна вътрешна тежест. Погледът не е насочен към морето, нито към двойката в далечината. Той не гледа, защото като че ли вече няма какво да се види. Мълчанието и тишината, които обгръщат тази фигура, не са пауза между думи и разговор. Те са краят на речта, моментът, в който всичко вече е било казано, преживявано и изгубено. Пейзажът около него не говори. Морето не е романтичен фон, а глуха стена, в която всяка мисъл се разбива без да отеква. Няма птици, няма шум от вълни, няма живот. Морето е празно и мълчаливо, като пространство без яснота и отговор. Мълчанието се превръща в екзистенциален фон. Не просто за чувствата и душевния свят на централната фигура, а за самото човешко съществуване, което се сблъсква с суровата реалност. Това като че ли е мълчание на целия свят, който вече няма какво да каже. Светът мълчи с човека и човекът мълчи със себе си. В далечината се виждат фигури. Те не са обърнати към централния образ. Сякаш те не го чуват, не го виждат. Тяхното присъствие подчертава липсата на връзка. Те не са далеч само физически. Те са недостъпни и емоционално. Като олицетворение на мълчанието между аз и другия. Липса на контакт, на допир, на разбиране. Но най-силното мълчание в картината е в самия човек. Мълчанието тук е емоционално. Онова, което не може да се изговори, а се изживява мълчаливо вътре в себе си. Меланхолията, която Мунк рисува, не е просто тъга. Тя е състояние на вкаменяваща емоция, на мълчание и тишина, които са станали част от тялото, от дишането, от цялото съществуване. Тишината не освобождава, а поглъща.
Мълчанието в меланхолия е свързано с състоянието на празнота, на загуба, на отдалеченост от другия, а в крайна сметка и от самия себе си. Тук бих споделил и следващата творба. Тя е на Марк Шагал и се казва "Париж през прозореца". Тя участва в моята изложба като един вид визуална метафора на неизказаното, изолацията и вътрешния диалог. Веднага искам да започна и с контекста, в който твори автора. Картината е нарисувана по време на първия престой на Марк Шагал в Париж. 2-3 години след като той емигрира принудително от Русия във Франция през 1910 година. Неговият еврейски произход, творческите ограничения по политически причини в неговата родина, както и възможностите да твори свободно, го кара да се премести в Париж. Картината, която виждаме, е оживена от цветове и движения. Летящи фигури, аероплан, котка. Но в същото време прозорецът действа като граница между две реалности. Вътрешната, субективната и външната. Красивият град Париж. Фигурата с две лица, която може да интерпретираме и като автопортрет на Шагал, долу в десния ъгъл, символизира вътрешен разговор и мълчалив дуализъм. Художникът е едновременно и в прекрасният Париж, но и в спомените си за родния Витебск. Двете лица показват нежелание или невъзможност да се говори директно за миналото. Сюрреализмът представя прекрасна почва за усещане за мълчание и тишина. В тази картина като че ли липсва звук, въпреки динамичните елементи. Шагал, както споменах, евреин емигрант в Париж, преживява типичната съдба на чужденеца. Той наблюдава града, но остава зад прозореца, в своя мълчалив и до някъде въображаем свят. Котката с човешко лице, която виждате тук, гледа безмълвно, сякаш носи тайна, която няма как да бъде споделена. Летящите фигури на Шагал често се и асоциират, виждате и тук присъства в тази картина, често се асоциират с преодоляване на земните ограничения, а вероятно и с преодоляване на ограниченията на езика, на думите. Свръхестествените елементи създават усещане за мълчалив, магичен свят. Сякаш всичко е излязло от съзнанието на художника, без нужда от допълнително тълкуване и думи. Шагал използва меки, но в същото време интензивни цветове, виждате, които предават емоция, без да е необходимо допълнително да се описва с много детайли. В Париж през прозореца мълчанието не е липса на звук, а начин на възприятие. Шагал предава чувството за самотност, носталгия, без думи, удивление пред новия модерен свят. Картината е като кратка пауза в поетично произведение. Място, където реалността и въображението се срещат без допълнителна нужда от обяснение. И ако мълчанието е някаква форма на комуникация, очевидно Шагал говори много, много силно. И разбира се, няма как да пропусна в моята изложба да участват и български автори. И тук намирам за подходящо като място и момент да ви покажа картина на Иван Ненов, завършена през 1931 година. Тя се казва "Безработна". Картината можем да опишем като силен и социален и емоционален израз на тежката съдба на обикновения българин в края на 20-те и началото на 30-те години на 20 век. Съчетава по безкомпромисен начин изразност, експресионизъм с дълбоко социален реализъм и социално съдържание. Периодът, в който Иван Ненов създава творбата си, е време на тежка икономическа и социална криза. Картината може да бъде определена като мълчалив, но много силен протест срещу социалната несправедливост. Тя показва не само личната трагедия на една жена,
но и колективното мълчание на цяло поколение, което е принудено да изстрада няколко поредни икономически и социални кризи. Авторът тук изгражда образ, в който мълчанието и тишината не са просто отсъствие на звук, а ги усещаме с плътно и натежало присъствие, като въздух след буря, като дъх, който е спрян в отчаяние. Мълчанието в безработна не е просто липса на реч. То е символ на изчерпаната вяра, на загубения смисъл, на умората от надеждата. Погледът на жената е откъснат, вперен като че ли навътре, в бездната на собствения ѝ свят, който се е свил до една малка точка, наречена оцеляване. Сякаш обществото не е дало глас и възможност за изява, но и тя като че ли не търси начин и вариант да бъде чута. Мълчанието понякога е и вътрешен избор, плод на изчерпване и липса на вяра. Цялата композиция на картината служи на усещането за мълчание, за стиналост, тишина. Фонът е неутрален, беден на детайли. Той не разказва, а допълнително усилва усещането за празнота. Цветовете, студени, земни, без топлина, подчертават безвремието и обречеността. Затворен свят, в който нищо не се случва и като че ли нищо не предстои. Мълчанието на жената, а и всичко изобразено в картината, спомага за изграждането на един обобщен образ на малкия човек, оставен без да може да присъства в движещите механизми на социалното общество. Иван Ненов не ѝ дава оръжие, не я прави борец, а я изобразява такава каквато реално е. Изчерпана, смирена, но все пак достойна в своето мълчание. И пак, мълчанието не е празно. То е наситено със съдържание, със скрита болка, с затворена човешка история. Зрителят е поставен в неудобната позиция на свидетел. Трябва да чуе това мълчание, да прочете между редовете на липсващата реч. Мълчанието в картината се превръща в мост между изкуството и реалността, между художника и зрителя, между страданието и разбирането. Мълчанието тук е най-разтърсващо. То звучи по-силно от думите. То не е просто отсъствие на звук, а състояние на духа и израз на абсолютно безсилие. В това се крие и най-голямата сила на творбата. Тя ни спира, кара ни да се замислим, да замълчим и ние. И какво ще си помислите и кажете, докато сме в света на българските художници, да отправим погледи към мълчанието на Твореца. И искам да ви покажа един автопортрет на Генко Генков. В тази картина художникът рисува своето мълчание, като нещо осезаемо, като тежест, която виси между платното и наблюдателя, зрителя, не за да бъде чуто, а за да бъде почувствано. Това не е просто обикновен автопортрет. Това е картина, в която авторът не се опитва да обясни, а по-скоро да отсъства присъстване, да се разкрие чрез своето мълчание. Изглежда парадоксално да говорим за себе си чрез липсата на говор. Но тъкмо в тази липса Генков открива истинската възможност за изразяване. Фигурата му, нарисувана с едри, сурови маски, се появява не като портрет на лице, а като портрет на състояние. Гледаният почти навътре към себе си поглед, тежките цветове, грубата материя. Всичко това създава усещането, че художникът е, но мълчи. Той наблюдава себе си от разстояние, като човек изгубил вяра в думите. Това е обаче мълчание не на слабост, а на сила. В свят пълен с шум, политически, идеологически, социален, Генков избира в този автопортрет да замълчи, да не участва в лъжата на изкуството, което трябва да бъде красиво, разбираемо, покорно.
Неговото лице не ухажва зрителя по никакъв начин. Не търси и съчувствие. Не предлага обяснение. То съществува. Плътно, материално, здраво като скала. И мълчи. В това мълчание се състои истинската съпротива. По време на един културен и политически контекст, в който свободното изразяване е под контрол, художникът не вика, но и не се подчинява. Неговото мълчание не е безгласие. То е избор, позиция, форма на съпричастност към истината. Това е мълчание, което ни крие, а по-скоро обратното – разкрива. Генко Генков не рисува себе си, за да бъде видян буквално, а за да остане истински. Защото в края на краищата има състояние на душата, които не търпят и не могат да бъдат преведени. Има истини, които могат да бъдат изречени само чрез цвят, светлина, пък и сянка. Има мълчание, което тежи повече от всяка реч. Автопортретът на Генко Генков не е просто картина. Това е едно вглъбено, осезаемо мълчание, в което художникът се е съхранил. Истински, неподправен, цялостен, вечен. И ако трябва да поставя допълнителен акцент върху контекста мълчанието на Твореца и творбите му, не виждам лично аз по-подходящ автор от Иван Георгиев Рембранда. И вероятно това е авторът, който, ще го кажа така в кавички, мълчи най-оглушително в историята на българското изкуство. Творчеството му на практика е непознато, докато той е жив, но пък избухва като абсолютна експлозия след смъртта му. Рембранда, той просто не се вписва. Нито в политическата система на социалистическа България, нито в пазара на изкуството, още по-малко в публичността. Той мълчи абсолютно осъзнато. Отказва изложби, участия, признания и оставя просто картините му да говорят. Без думи, без лозунги, без жестове. Фигурите в картините на Рембранда са изолирани, често седящи или встрани от зрителския фокус. Те не извършват действие, те просто са. И в такова едно присъствие се крие тяхната сила. Виждате тук в ляво портрет. Мълчанието в картините на Иван Георгиев Рембранд не е празнота, а напрежение. Стаите са тесни, фоновете плътни, цветовете заглушени. Маската, която е повтарящ се мотив, не води просто до скриване, а олицетворява отказ от участие. Жест на отдърпване от света. Маската е защитен слой между аз и околния свят. Често липсва и перспектива. Времето като че ли е спряло и в това спиране на времето се чува какво? Мълчанието. В картините на Рембранда няма вътрешна неизказана истина. Често по-силна от всяка декларация. Той е открит като автор след смъртта си. При живе, както вече споменах, на практика неговото творчество е почти непознато. Наричан често самотник, интроверт, гений, оценките, мълчаливият художник се изказва и се оказва един от най-красноречивите гласове на българската душа. Мълчанието на Иван Георгиев Рембранд не е поражение. То е висша форма на присъствие. Това негово мълчание олицетворява естетиката на отказа, етиката на неподчинението и езика на вътрешната истина. И така, ако трябва да обобщя, тук в изложбата показвах и разказвах за мълчанието, може би повече като личен опит и изживяване. Състояния различни, покой, съзерцание, емоция, дори отказ от изразяване. Отказ от присъствие също. И може да се каже, че до тук повече говорихме за мълчанието на азът, на индивидуалния човек, както и неговия вътрешен свят. Разбира се, мълчанието съществува не само във вътрешния свят и изживяването на индивида, а то има и много широко социално измерение. Мълчанието в контекста и като част от социалния живот, като част от общуването.
На базово и елементарно ниво мълчанието често може да бъде прието като празнота между думите, като пауза, някакъв тип неловкост или отсъствие на отговор. Но в реалния социален живот и човешкото общуване мълчанието почти никога не е неутрално. То има значение, влияние и своите последици. То може да изразява и да е свързано с много неща. Уважение, съпротива, страх, съчувствие, отчуждение. И е безспорна истина, че мълчанието може да има силно влияние и да бъде важен фактор в социалното общуване. И искам да продължа и смятам, че тук е много подходящо място с това пак от Рембранда. Просто още една картина бях добавил. Искам да продължа с картина, или по-скоро две картини от една и съща поредица на Рене Магрит, наречена The Lovers, която поредица е завършена през 1928 година. 4 са вариантите с сходна тематика, виждате тук две от тях съм избрал. Мъж и жена в интимна близост, включително в едната от картините целунати. Като много важно обстоятелство, разбира се, техните лица са покрити в бял плат. Картините включват и пейзажи, виждате на фон, от непознати места, вероятно такива посещавани от самия автор. Фокусът, разбира се, върху двамата влюбени, които са в непосредствена интимна близост. И въпреки тази близост, лицата им са покрити в плат, на практика ограничавайки истинската близост и целувката между тях. Мълчанието тук като че ли не е само в директния му смисъл, но и в символичния. Невъзможността да се говори и споделя откровенно, истински и без ограничения. Любовта, както я познаваме в нейния идеален вариант, е свързана с откровенност, интимност, разкриване, споделяне. Но в The Lovers Магрит показва нещо малко по-различно или много по-различно. Интимността, комуникацията, директността са заглушени, невидими, недостъпни. Платът, който покрива лицата, не просто разделя телата. Той заглушава комуникацията, а дори нещо повече. Символизира и неизказаното. Мълчанието и тишината тук са израз на думи, които не могат да бъдат изречени. На разговор, който не може да бъде проведен. Платът, който скрива лицата на влюбените, олицетворява всичко това, което потиска разговора, прощавайте. Срам, вина, страх от истината, травма или пък социални ограничения. Картината може да се интерпретира като образ на задушена и ограничена връзка, при която близостта изглежда само на повърхността, а всъщност комуникацията практически е блокирана. Мълчанието тук може би е породено от натрупани, неизказани чувства и емоции. Обида, болка, ревност, несподелена истина. През белия плат влюбените не могат да си кажат нищо, защото има нещо или повече, или по-скоро неща, които не могат да бъдат казани. Мълчанието може да бъде и резултат от социални норми, табута или забрани. Може би любовта, най-интимното човешко преживяване, е подчинена на външни сили, които заглушават гласа на личността. Платът може да бъде интерпретиран като наложена маска, обществена роля и поведение и като страх от откритост. Тъжно, а? Много често свързваме присъствието на мълчанието в съвместния живот с проблеми, конфликти или пък липса на нещо. Но в същото време то може да бъде и символ и израз на споделеност, на топлина, баланс, хубав живот. И в тази посока бих искал да споделя с вас една картина на Пиер Бонар, The Dining Room in the Country, или Трапезария в провинцията, може би, като превод, завършена през 1913 година. Тук картината изобразява типичен момент от ежедневието на пръв поглед. Жената почти сигурно е съпругата на художника и се казва Марта. Като трапезарията е осветена в ярка светлина, жената е обградена от познати и близки за нея неща.
Прозорците са отворени, вратата също. Цветна и красива е природата навън, виждате. Всичко е спокойно и като че ли всичко е позитивно. Като че ли Бонар е нарисувал състояние на съвместност, в което мълчанието, отсъствието на реч отразява форма на дълбока и много откровенна връзка. Цветовете са топли, пастелни. Светлината, както виждате, е абсолютно навсякъде. Липсват остри и набиващи се на очи контрасти. Композицията съчетава и интериор и екстериор, но не като нещо отделно едно от друго, както видяхме може би в картината на Шагал. А тук има хармония, непрекъснатост, отворени прозорци, отворена врата, директност, откровеност. Наглед жената е мълчалива и сама, но картината по никакъв начин не внушава самота. По-скоро е нарисувана сцена на дом, в който има съгласие, откритост, споделеност. Мълчанието не е символ на отдалеченост и дистанция, а на форма на близост, при която не е нужно непрекъснато да се говори. Жената не е оставена сама. Присъствието на другия и на другите се усеща в топлината на цветовете, светлината, пък и в подредбата на стаята. Тук драма няма. Няма и разказ, натоварен с нещо негативно. Напротив, на лице е хармония. Хармония между гледката и споделеността, между хората и самото място. И преди да продължа с моята презентация, бих искал всички заедно да видим видео с едно музикално произведение, което преди окончателното си завършване е имало работно заглавие "Мълчалива молитва" или Silent Prayer. Повече за творбата, за да не развалям изживяването, и финално избраното и заглавие, след като я видим и чуем. Is 433. Please welcome our soloist, William Marx.
Заедно преживяхме творбата на американския композитор авангардист Джон Кейдж. Нейното заглавие е 4 минути и 33 секунди. Предполагам се ориентирахте и откъде идва това заглавие. И окончателно е завършено през 1952 година, както предполагам вече няма да се изненадате, още с излизането си произведението предизвиква сериозни полемики и дебати. Чак и до ден днешен и в, предполагам, настоящия момент. По време на изпълнението видяхме всички добре, публиката не чува музика в традиционния смисъл. На практика шумове от залата, покашляне и движение, външни звуци, движение на въздуха, трафик, както и всякакви други звуци, които обичайно биват игнорирани при очакванията за конкретна музикална форма и смисъл. Сигурен съм, в един момент вие усетихте и чухте същите неща и тук в нашата зала и в нашата група. 4 минути и 33 секунди е пиеса в 3 части, предполагам, видяхте, в която изпълнителят не издава звук. И през всичките над 4 минути и половина на тишина и мълчание в изпълнението, слушателят всъщност остава с това, което обикновено не се забелязва. С тишината, с себе си, с звуците и действията от заобикалящия свят. И това мълчание, както предполагам видяхте, чухте, усетихте, е далеч от празното. В тази музикална творба мълчанието и тишината в произведението всъщност могат да бъдат приети като рамка, като среда, при която сме поканени от автора да чуем всичко това, което винаги е присъствало, шумоление от движение на хората, покашляне, дишането на човека до вас, трафикът навън. И тук мълчанието създава условия за чуване и за слушане. И разбира се, творбата на Кейдж, тя е толкова многопластова, че може да бъде интерпретирана и разглеждана в много посоки и различен контекст. Реших да я включа в моята импровизирана изложба и в контекста на мълчание и тишина, които не са отсъствие, а възможност. Не става въпрос за липса на съдържание, а за съвсем осъзнато създаване на пространство и място за другия, за другите и за другото. Или ако питам с думи да обясня музиката на Кейдж, мълчаливият изпълнител не издава нито звук, но светът започва да се чува. Мълчанието не е пасивност или липса, то е етичен жест. Не говорим за липса на идеи или притеснение да се изразиш. Напротив, мълчанието е ясно осъзнато волеизявление на отказ от контрол и власт върху вниманието. Позитивен акт на отказ да си в центъра на внимание, за да дадеш място на всички останали и всичко останало да се изявят. Силата на мълчанието, на тишината е в това. Дава се възможност другият да присъства. Понякога, а вероятно и много често, истинската близост или възможността да опознаем не се ражда в думи,